живота честно в очи. Светослав Малинов, баща на 3 деца. Преподавател по политически науки в Софийския университет. Политик, демократ. Светослав Малинов е от поколението, което навлезе в реалната политика в годините на прехода. Той е един от многото, които вярваха и мечтаеха за влизането ни в Европа, и от тези, които реално работиха за пълноправното членство на България. Историята на демокрацията ни учи, че няма свобода и благоденствие, ако самите хора не са готови да ги защитават, ако самите хора не участват в политиката. Готов съм да направя това, както в България, така и в Европа. Аз смятам, че всички, които имат чувство за нормалност, чувство за правила, разбират, че нещата в България не могат да продължават повече по този начин. Разчитам те да гласуват за нас, Синята коалиция. Време е да върнем достойнството на България в Европа. Купуването и продаването на гласове е престъпление.